Но. Днес е 20 април, годината е 2026, като всеки понеделник започва поредната седмица, изпълнена с уроци, домашни, тестове. Нищо по-различно от миналата седмица. И уж всяка седмица всичко се повтаря, а като се обърна назад, нищо не е същото. Замислих се на това. Свободен съм да постъпвам както намеря за добре, да мисля каквото ми подсказва сърцето, да казвам това, което мисля. И реших да напиша едно писмо. Не, това не е обикновено писмо, не е имейл. Лист хартия, върху който химикала ще затанцува, както всеки, който чуе хубава песен, защото е свободен да го направи, когато и както си иска. И ето, появяват се моите първи думи. Здравейте, българи от 1876 година. Пиша ви от бъдещето. Казвам се Иван Йорданов и съм ученик 10 клас в Търговска гимназия Васил Априлов, град Червен бряг. Училището ми е малко, но много значимо за мен. Вие не ме познавате, но аз ви познавам. От учебниците по история, от книгите на Вазов, от стиховете на Ботев, от разказите на журналистите, от родителите ми, от паметта, която сте ни оставили. Тя е вечна, нищо, че са изминали само 150 години от този 20 април 1876 година. Често се чудя как сте намирали смелост. Знаели сте какво ще се случи после. Как човек избира да се изправи срещу страх, срещу несигурност, срещу почти сигурна загуба. Как сте се доверявали на хората около вас. Днес ние говорим за свобода спокойно, в класните стаи, в социалните мрежи, по улиците. Ние не само говорим, ние имаме на 100% във всяко отношение. Свобода на мисли, на слово, на действие. Аз дори не намирам граници, в които да определя. А вие сте изговаряли тихо, с риск, с треперещо сърце, но с ясна цел. Свободата на нашата красива и единствена България. За вас свободата е била мечта, за нас тя е даденост. И точно тук започва проблема. Днес ние сме свободни, но понякога не го осъзнаваме. Или пък отказваме да го осъзнаем, защото така е по-лесно. Имаме право да говорим, но често мълчим. Имаме право да избираме, но често не го правим или се спираме на грешното. И ако питате защо, ще ви кажа простичко критично мислене и ценности. Сякаш има моменти, в които се губят. Не за всички, но за масата. Да, имаме право да бъдем различни, но се страхуваме да не ни отхвърлят. Страхуваме се да не сме сами, да не бъдем обект на подигравка или нападка, че ще ни сметнат за смахнати луди. Но точно тази движеща лудост липсва, която граничи към смелост, актичност, мотивация, цел. Борим се с самите себе си в свят, в който добре се взимат на присмех, докато лошите се дават за пример. Вашата борба е била срещу външен враг, турският потисник и всеки дръзнал да посегне на нашата родина. Нашата е много по-тиха, срещу безразличието, срещу апатията, срещу удобното мислене. Няма смисъл, все тая, какво такова, брат, или да сме живи и здрави. Колко удобно и колко глупаво. Понякога се питам, ако вие бяхте на наше място днес, какво бихте направили? Щяхте ли да се примирите с неправдата? Щяхте ли да подминете, когато видите несправедливост? Или пак щяхте да действате така, както сте го направили тогава? Знаете ли колко е различно всичко днес, когато няма вече мракобесник, когато сами създаваме вражди от най-малкото, когато не зачитаме род и родина, когато дори не искаме да използваме наши думи и се опитваме да приличаме на всички други извън България, но не и на нас, на истинския работлив, честен, добродушен и родолюбив българин. Свободата днес не е въпрос на оцеляло. Тя е въпрос на избор, какъвто уж сме свободни, а нямаме такъв. Да бъдеш свободен днес означава да мислиш самостоятелно, да задаваш въпроси и да не приемаш всичко за истина, само защото е удобно. Да имаш позиция, дори когато не е популярна, да отстояваш себе си дори извън зоната на комфорта. Но нека бъда честен. Не винаги го правим. Понякога ни е страх, понякога ни мързи, понякога просто не ни пука достатъчно сякаш, а не бива. И точно за това ви пиша. Писмото ми не е кърваво, но ми кърви сърцето, защото свободата не е нещо, което се печели веднъж, тя се защитава всеки ден, с мисъл, с думи, с действие. Ако може да ви кажа нещо, щях да кажа: вашата жертва не е забравена. Но също така бих добавил, че ние все още се учим да бъдем достойни за нея. И това е то днес.
хора от моето славно минало и на моите съвременници единствено напомням, че свободата не е само право, тя е отговорност. Не е само история, тя е настояще. Не е само дума, тя е избор. И ако днес ние я ценим, утре може да се наложим отново да я извоюваме. С уважение, Иван Йорданов, 10 клас.